Колеги, аз ще ви кажа само два факта, които имат пряк български адрес и които в момента, по които работим в момента в Европейския парламент. Само след броени дни, в четвъртък, другата седмица, на 30 юни, 1 юли, 2 юли, в България ще има делегация на Комисията по петиции и жалби на Европейския парламент. Две ще бъдат основните теми на проверка от страна на комисията, на делегацията. Това ще бъде Суходол и вече ентата година не справяне с проблема с отпадъците в София. И втората голяма тема ще бъдат нарушенията на Натура 2000 за строеж на незаконни лифтове в Рила парка и другата по подобна тема в Родопите. Искам да споделя само едно нещо с вас. През тази седмица се разгоря един много сериозен политически дебат за това трябва ли тази делегация да ходи в Суходол или не. Последното нещо, което ми се иска, е да превръщаме тази тема в политика. Но моите колеги от ГЕРБ правиха и правят всичко възможно делегацията да не посети сметището в Суходол. Знаете, че се разгоря една недоста нелицеприятна кореспонденция на госпожа Неделчева по този въпрос. Нейното мнение е, че делегацията трябва да има среща само с кмета на София, госпожа Фандъкова, тъй като тя била в течение с всичките тези проблеми. От друга страна, останалата част от делегацията, представителите на Зелената партия в Европейския парламент, на групата на социалисти и демократите, настояваме делегацията да бъде на посещение в Суходол. Тъй като този спор продължи включително и вчера, голям натиск има от страна на Европейската народна партия, тъй като очевидно заръката от тук от страна на кметството и от страна на екологичното министерство е делегацията да не види какво се случва в Суходол, където освен чисто екологичния проблем, имаме известни информации за крупни корупционни нарушения, които се правят в момента. Нашето решение на останалата част, без представителите на Европейската народна партия, че дори и техния натиск да успее и Суходол да бъде изхвърлен от официалната програма, ние ще намерим собствени средства, собствен транспорт и на 2 юли ще се срещнем с жителите на Суходол на самото сметище. За да може, в крайна сметка, това е най-така близката комисия в Европейския парламент до проблемите на нашите избиратели, за да може да имат пряк контакт нашите колеги с жителите на Суходол, да чуят от първа ръка за какво става дума. Искам само да отбележа в интерес на истината, че многобройните петиции, жалби по отношение на Суходол, които са депозирани при нас в Европейския парламент, не са затворени от страна на Европейската комисия. Тя продължава да наблюдава този процес, тъй като в момента България има висяща процедура за наказание пред съда в Люксембург за нарушение на директивата за отпадъците, което е едно много сериозно нарушение и между другото има доста страни наказани в това отношение. Ако се стигне до осъждане на България, ще трябва ние като данъкоплатци да се бръкнем за една доста сериозна сума, защото наказанията на Европейската комисия и на съда са доста страшни в това отношение. Сагата с Суходол продължава вече няколко години. Искам да избегна всякакви политически манипулации по този въпрос, тъй като първите жалби, които са по отношение на Суходол, са дошли в Европейския парламент още през 2007 година, т.е. по управлението още на Тройната коалиция, а не както се опитват нашите колеги от ГЕРБ да кажат, че в момента ние правим със Суходол политика. И още един факт бих искала да изтъкна. Завода за Бокук, за който уж преди още един месец трябваше да получим първия транш от Европейската комисия, все още този транш не е на лице. Все още последните ни срещи с представители на съответната дирекция в Европейската комисия твърдят, че имат все още много резерви по отношение на този проект, който е предоставен от Софийска община и от българското правителство. Аз не изключвам варианта да се стигне до преработка на този проект или въобще за нова процедура по този въпрос, което, разбира се, ще отсрочи още повече във времето строежа на този завод, а България ще търпи всички ние съответните санкции.